48 годишен Видинчанин, шофирал товарен автомобил след употреба на алкохол, е бил задържан в полицейски арест. В петък вечерта в село Кладоруб служителите на реда са спрели за проверка товарен автомобил, фирмена собственост. При тестване с Дрегер пробата на водача отчела наличие на алкохол 1,74 промила. По случая в районното полицейско управление в Белогречик е образувано досъдебно производство. 20-годишен жител на град Кула е бил задържан в полицейския арест за притежание на наркотици. Отново в петък, в района на автобусна спирка в градчето, униформени са спрели за проверка младия мъж и от него са изели две бели бучки с общо тегло 880 мг. При полевия наркотест веществото е реагирало на амфетамин. По случай е образувана преписка. В полицейския бюлетин се съобщава и за няколко пожара без материални щети. Екипите са гасили запалени отпадъци и сухи треви в Видин, Белогречик, Иново и Гранитово, както и в землещата на селата Неговановци, Градец и Войница. През изминалото денонощие полицейските служители са реагирали на 18 сигнала. При осъществяване на контролната си дейност те са проверили 95 лица и 62 моторни превозни средства. За констатираните нарушения са съставени 8 акта и 27 фиша.